Трети национален празник на биологичното земеделие София 2003. Над 3000 посетители, фермери и предприемачи събра празникът през 2003 година, а общият награден фонд надвиши 10 000 лева. Вече трета година организаторите от Биоселена и изложителите преследват амбициозната задача да представят биологичните храни и продукти и да развият потребителския интерес на българския пазар, но и да представят постигнатото от българските биологични фермери и производители. А то не е малко. Билки, зеленчуци, чай, мед, мляко. Плодовете и розовото масло са сред най-популярните и търсени български продукти. Инициативата е на Фондация за биологично земеделие Биоселена и се осъществява с подкрепата на Министерство на земеделието и горите и Швейцарската агенция за развитие и сътрудничество. Посетителите на празника можеха да дегустират или да закупят и сами да се убедят в качествата на биологичното производство. Предимствата на тези продукти са очевидни, здравословни и висококачествени, те са произведени по начин щадящ околната среда. Господин Нихат Кабил, заместник министър на земеделието, ще е човека, който ще даде официалното начало на поредния празник на биоземеделие в България 2003 година. Председателство, господин Овчери, уважаеми дами и господа, скъпи гости, в качеството си на съорганизатори на този трети поред празник на биологичното земеделие, искам още веднъж да ви приветствам с добре дошли и да ви благодаря, че се отзовахте на поканата ни за участие в празника. Министерството на земеделието и горите отдава важно значение на биологичното производство. Този празник е част от поредицата семинари, посветени на тази тема, които ще бъдат организирани през тази есен. Искам да пожелая успех на всички участници на празника и приятно прекарване на гостите ни. Благодаря ви! И така, един фермер заедно тук на нашия празник през 2003 година. Добре дошли, скъпи гости, на нашия празник. Обявявам празника на биологичното земеделие за открит. Сред спонсорите и изложителите на третия национален празник на биологичното земеделие са СИПО, Федерален секретариат по икономическите въпроси на Швейцария. Подпомага търговските отношения между малките и средни предприятия от развиващите се страни и страните в преход, с цел подобряване достъпа до пазарите на Швейцария и Европейския съюз. Фондация за биологично земеделие Биоселена, нестопанска организация, създадена през 1998 година. Фондацията работи за популяризиране и утвърждаване на биологичното и устойчивото земеделие в България. Биоселена е българският член на ИФОАМ, Международната федерация на движенията за биологично земеделие. ФИБО, научен институт от ФРИК Швейцария, водеща световна организация в областта на биологичното земеделие. Балкан Биосерт ООД, инспекция и сертификация на биологични продукти. Балкан Биосерт е първата българска агенция за контрол и сертификация на биологична продукция. Кооперация Биобългария, маркетингова кооперация, ангажирана с подпомагане на биологичните фермери и реализирането на тяхната продукция на световния и вътрешния пазар. Институт за планинско животновътство и земеделие. Агроекологичен център при Аграрен университет Пловдив. Биостарт ЕООД, една от най-бързо развиващите се малки фирми в България в областта на биологичното земеделие и свързаната с него хранително-вкусова промишленост. ХИП – производство и търговия със здравословни продукти за бебета. Балкан Биохерб ООД – биологично и екологично чисто земеделско производство с култивирани и диворастящи билки с цел продажба в страната и в чужбина, търговско представителство и посредничество. Герада ГМ ООД – обработка, разфасовка и търговия с биологичен пчелен мед. Фирмата е сертифицирана по ISO
9001 и работи предимно за износ. Провими, българо-холандска фирма за производство на конвенционални комбинирани фуражи за всички видове животни и птици. Ежегодните награди на Биоселена за най-добър биологичен фермер на селено място и с най-много биологични фермери и за най-добър журналист, отразяващ биологичното земеделие, грабнаха Иван Данчев, фермер от село Добродан, Троянско, село Климент, Карловско и Валентина Спасова, програма Бръзди на Българската национална телевизия. Ще помоля да дойдат на сцената всички онези, които ще получават награди и които ще връчват награди. И първата награда ще е годишната награда на най-големият приятел на биологичното земеделие, на Биоселена, за най-добър биологичен фермер. Иван Димов Данчев, фермер от село Добродан, община Троян. Наградата е грамна с упорите постоянен труд и с съдействието на Биоселена. Следващата награда е също много интересна, отново е от Биоселена и е за населено място с най-много биологични ферми. Наградата за община с най-много биологични фермери получава кметство село Климент. Благодарение на фермерите Янко Матев Матев, Иван Чиков Чиков, Иван Атанасов Чонлов, Стефан Иванов Тодоров и Лило Иванов Иванов. Благодаря за наградата, получавам я вече за втори път. И мога да кажа, че си гордеем с такива млади хора, които се занимават с биологично земеделие. Жош Кап, съветник към швейцарското посолство, връчва наградата за журналист. I have the pleasure to nominate Mrs. Valentina Spasova as the winner of the prize for the best journalist and the best presentation. Thank you very much. Медалието е жизнена философия за развитите западни общества и едно предаване е ветеран в земеделската журналистика, каквото е Бръзди, то скоро става на 40 години, не може да не следва световните тенденции. Ето ме стопанина, как се казвате вие?
А къде па се това става? Давайте тези представници. Цялото стано отзима тази награда. Един чар за него. Добре, медено-червената шуменска овца получава именно тази награда в днешния конкурс. А, ето е, здравейте. Значи тук обсъдихме, че месото е много вкусно, млякото още повече. Дано в бъдеще всички онези редки, вече станали типични български породи, намерят все повече стопани, които да се гледат.